Робобит, Боб, Дон, Рон и Сид. Терористи срещу полицаи. Здравейте, приятели, това е пилотният епизод на ПЦП сезон 4. Аз съм Робобит, познат като Битот. Другите епизоди, но сега съм Боб. Сега другите ще разкажат за себе си. Здравейте, приятели, аз съм Дон. Най-добрият въй за обетяването и този сезон ще направя нещо много яко. Надявам се да ви харесат новите примери, но изобретението ми е тайна. Само един кос, чрез него можеш да отидеш в космоса. Здравейте, приятели! Аз съм Рон и аз съм най-новия в екипа явно. Като се замисля, май аз съм следващия Боб. Бях убит от Робобит, а върнах благодарение на Дон. Здравейте, приятели! Аз съм Боб. Този, който може би го мразите заради една случка с Сид в сезон 1. Упс! Май не трябваше да го споменавам, защото сигурно сте го забравили и не ме мразите, но сега сигурно пак ме мразихте. Ама че съм глобак. Здравейте, приятели! Аз съм Сид. Сигурно си казвате защо? Този глупак не можаха ли да го заменят? И със сигурност си казвате поне. Рон не е толкова глупав, колкото мен, но това зависи от режисера. Бай за сега, това е от пилота, чао!